Проект повишаване на конкурентоспособността на малките и средни предприятия в трансграничният регион чрез насърчаване и популяризиране на нетехнологичните иновации се изпълнява от Бизнес информационен и консултантски център Сандански с финансовата подкрепа на Европейския съюз чрез Интеррег и ПП, програма за трансгранично сътрудничество България-Македония. С цел да се насърчи и повиши иновативния потенциал на малките и средни предприятия в рамките на проекта, се проведоха серия от обучителни семинари, обединени в рамките на кампания за повишаване капацитета и уменията на малките и средни предприятия, насочени към разработването и прилагането на нетехнологични иновации в бизнеса. Какви бяха ползите от тези обучителни семинари, ще научим от Дамян Станев, лектор с богата експертиза в областта на маркетинга. Имахме възможност с проекта InnoFoster да представим структурата на иновациите, дефиниция на понятието иновации. Малко е терминът такъв странен и все още недостатъчно популярен, макар и честата му употреба, и доста често фирмите създават и внедряват иновация, но нямат съзнание, че го правят. В смисъл, нямат съзнание, че правят нещо иновативно. Идеята на проекта е да се обърне внимание на целевата група, в случая малки и средни предприятия, на иновативния процес. И тук искам да обърна внимание на това как именно трябва да бъде възприемана самата иновация. Значи иновацията е някакъв нов начин, който за пръв път се използва, прилага и внедрява в рамките на малките и средни предприятия. В тази връзка имаме съвсем условно разграничаване на типовете иновации, най-общо 4 основни групи: продуктова иновация, която се касае по отношение на внедряване и диверсифициране на съществуващите продукти; производствена или процесна иновация, която касае технологичните елементи, начините и средствата за производство с цел съкращаване на технологични пробези, съкращаване на време за производство и естествено повишаване на ефективността и ефикасността на самото производство. Маркетингова иновация. Значи маркетинговите и организационните иновации се определят условно като нетехнологични иновации, тъй като не са пряко свързани с внедряване на някакви нови технологии и въобще липсва техническия елемент в тях. Значи маркетинговата иновация касае средства, методи и начини за навлизане на пазара, налагане на нови продукти и услуги и нови методи за позициониране в различни пазарни ниши. Организационните иновации съответно представляват нов начин на организация на самия труд и на дейността в фирмата, без да имаме промяна на технологичното оборудване. Като идеята е по този начин да се постигне подобряване на производствения капацитет на самото предприятие, да се постигне по-висока производителност на труда. И тук може би е добре да покажем това слайдче, което да демонстрира единството като същност на самия иновационен процес. Значи един айсберг, или това е модела на айсберга на самата иновация, където 4-те, пак казвам, условни типа иновации могат да бъдат представени като 4 върха, които са над водата, като всъщност самата иновация и иновативният процес представлява
едно цяло и иновативният процес разчита на няколко основни похвата. Значи на първо място това е трансфер, т.е. видели сме някъде някакъв положителен ценен опит и го трансферираме в нашата дейност, без значение дали по отношение на маркетинга, на технологиите или по отношение на самата организация на труда. Обединяване, т.е. от няколко отделни услуги създаваме една обща, като обединяването може да бъде вече и на трансфирмено и трансгранично ниво. Фирми на подобна схема стъпват и те наречените клъстъри, които придобиха популярност, има отделни програми, които ги финансират. Обединяване на сходни дейности с цел минимизиране на разходите, създаване на кооперации и така нататък. Съответно, противоположния начин за внедряване на иновация е разделянето. Разделяне, т.е. една група стоки, продукти и услуги могат да бъдат разделени и извадени от контекста им с цел по-добре да изпъкнат техните свойства и качества. Съответно, аналогия, т.е. виждаме един механизъм, който работи добре, без значение дали е чисто технически механизъм или организационен, който работи добре в определена област и решаваме да го приложим към конкретно нашата дейност. Трансформация. Тук при трансформацията може да се счита, че имаме промяна на формалните характеристики на определен обект или процес, без в съдържателно отношение той да се променя. С други думи, наблягане на опаковката, едно и също съдържание, можем да го изсипем в различна опаковка, да му направим по-добър етикет и така да се получи качествено нов продукт. Специализация. Значи, много от фирмите постигат успех едва когато осъзнаят, че от целия спектър дейности, които извършват, предвид, примерно, ABC анализ, че са добри в конкретно нещо и решават да се специализират само единствено върху него, да се концентрират, тъй като там е тяхната сила и по този начин постигат успех, абстрахирайки се от всички паразитни дейности. Значи, когато говорим за специализация, можем да кажем, че тук напоследък се забелязва тенденция към аутсорсване на различни странични за фирмата дейности, примерно счетоводство, примерно услуги различни в различни области, транспорт и така нататък. Те се предоставят на външни фирми, за да може фирмата да се концентрира само единствено върху дейността, която е основна. И по този начин да постигне по-високо качество. Мисля, че ползата от самия проект, от семинарите, от обученията, които провеждаме, именно там да се обърне внимание за широкия спектър от възможности и най-вече съкращаването на технологичните времена за производство на единица продукция или единица услуга. И другото, което така като сериозна възможност е намирането на начини и средства за получаване на европейско финансиране в тази насока, тъй като това за Европейския съюз е приоритет. Развитието на иновациите, особено в малките и средни предприятия, които са гръбнака на икономиката. Конкретните ползи за самите участници, на първо място полезни контакти и контакти с хора и фирми, за които те не са подозирали дори, че съществуват. Второто изключително ценно нещо е обмяната на опит с други сходни предприятия като калибър, като предметна дейност отвъд границата. Все пак Македония не е член на Европейския съюз и там по друг начин и с други механизми фирмите се опитват да се справят с проблемите, които всъщност са едни и същи пред малки и среден бизнес. Именно силен конкурентен натиск, прекалено голяма регулация на пазара с различни нормативи, изисквания и така нататък.
Другото, естествено, чисто практическите ползи за представените модели, тъй като ние в процеса на обученията, включително сега на заключителната конференция, представихме и ще представим редица практически иновации, които са внедрени от фирми от региона. По проекта има разработен наръчник, който по един такъв доста добър и структуриран начин представя нетехнологичните иновации като конкретни методи, модели, които всяка фирма сама за себе си може да приложи на практика. Другото, естествено, популяризирането чрез самия проект на иновациите и в частност нетехнологичните иновации и възможности, които се дават с инструменти от европейски структурни фондове, по самия проект. Също така има, може би, до сега не е правено нещо, такъв виртуален панаир на фирмите. Самите презентации са доста изчерпателни, значи това са 300 слайда. В двата модула маркетингови, организационни иновации, така че и мненията, които споделиха част от участниците, са изключително позитивни.